всяка блести със своя блясък. Но само една напомня на целия свят за чудно рождение. Thank you.
Можеш да чуеш тази песен на различни места. А ние се надяваме на добра промяна във всяко сърце, което слуша. Всеки да отиде по
родните места, защото ще почне голямото преброяване. Като чули това Йосиф и Мария, започнали да се стягат. Макар, че Мария скоро трябвало да роди своето бебе. Пътят бил далечен и не само далечен, а много-много труден. Когато пристигнали във Витлеем, заварили много хора, ей така като тука. И поради късния час в страноприемницата нямало свободно място. Ами сега, къде да отидат? Кого да попитат? Йосиф, Мария и бебето Исус. Информация можете да намерите безплатно на Facebook страницата на арт-проект Рождество Варна. Dreaming of a white Christmas.